своя ден продължава, уважаеми зрители. Стъпваме на политическия терен, но вече не с политици. Не за днешния ден, а с политическите наблюдатели. Георги Киряков и Тончо Краевски. Здравейте и добре дошли, господа. Добре заварили. Благодаря за поканата. На финала сме на тази седмица и сме на финала на 23-та година. На прага на 24-та и след броени дни ще посрещнем най-хубавите празници. Каква е обаче равносметката на политическия терен? Ще се въздържа да преразказвам отново всичко това, за което говорихме и с господин Мирчев днес, и с господин Станишев по-рано. Доста неща се случиха през последната една седмица в парламента и доста ябълки на раздора се натрупаха. Заповядайте. Какво виждате вие? Доста проблеми се решиха. Сега не казвам, че се решили по най-добрия начин, но се решиха. Реши се проблема с бюджета държавния да се приеме най-накрая окончателно в годината, преди годината, в която трябва да се изпълнява. Реши се проблема с така наречената конституционна реформа. Каквато и да е, има някаква конституционна реформа, наричата шеста поправка, както и да нарича, това няма никакво значение. Въпросът е, че има такава вече реализирана конституционна реформа. Докъде ще доведе, също е друг въпрос. Какъв ще е резултатът от нея, също съвсем отделен въпрос. Дали ще има нови промени, също отделен въпрос. Но поне една лелеяна мечта на една партия или на една коалиция от партии беше изпълнена. Да има конституционна реформа. В какъв вид, в какъвто са го договорили, в какъвто е приет. Можеше и да е по-добра, според тях, разбира се, можеше и да е по-лоша. Затова оправданието им е, че това, което е, това трябва да се приеме и това трябва да се реализира. Затова казвам, че е важно какви ще са последствията, защото може, ако са лоши последствията, да има нова поправка, да. Седма. Наистина се решиха много проблеми, но нима всяка власт не произвежда проблеми само за да може да ги решава после. Такъв изящен пример е именно конституционната реформа, например, и не само. Това е решен проблем, ако приемем презумпцията на самите му разрешители, че там имало някакъв горящ, възпален проблем. Но всъщност дали имало такъв, ще покаже времето. На мен ми се струва, че не само с оглед на Конституцията, но и на всички останали закони, те търпят толкова интензивна и постоянна промяна, че няма как да очакваме да работи етически, нравствено в обществото някакво уважение към правото и някаква привързаност към законите, когато те се променят толкова често. Има обич и уважение към Конституцията и законите в такива общества, в които те са стари, били са много пъти спазвани, много пъти са били нарушавани, хората са виждали последствията от тяхното нарушаване и така нататък. И те въпреки всичко са стояли на времето и тогава хората обичат законите и си ги спазват. А когато законите се променят толкова бързо, ние не се подчиняваме вече на закона, ние се подчиняваме само на властта, на този, който го прави. И в този смисъл, може би, би било хубаво да си пожелаем да няма повече промени в Конституцията за следващите. Мисля, че в една цивилизована държава, ето, например, понеже стана въпрос за пета, шеста поправка и така нататък, не знам как навлезе тази извънша американска... И потенциално седма. Тази американска терминология, да. Всъщност, тя, Конституцията на САЩ се променяла в рамките на 250 години дозина пъти, може би. Тя всяка поправка е много по-трудна, отколкото е в България. И в крайна сметка те чисто нова конституция никога не са приемали. Така че да си пожелаем скоро да ни случва пак. Не са приемали, не са променили формата на управление, затова не са приемали нова конституция. Така, именно. Знаем държави в Европа, които са променили един броя пъти конституциите си заради промяната на формата на управление и заради преместването на фокуса на суверена. Дали ще е към народа, към монарха, към Бога, няма значение. По въпроса за поправките, ако се появи партия нова, която реши, че тази конституция не е угодна, не е изгодна, не е така удобна, и реши, че трябва да се променя, вероятно ще се появи такъв мерак за седма поправка, осма поправка и така нататък. Поне партията, която от 10 на 12-15 години много искаше да се промени конституцията, успя най-накрая по нейния сравнително приемлив за нея модел.
Това е отговора на въпроса, който ми зададе. 24-та година вече имаме заявка от Възраждане, че ще продължат с опитите си да саботират работата на парламента. За тях са необходими нови предсрочни избори и се иска оставката на личния в момента кабинет. Може ли това да се превърне в някакъв сериозен заряд, като сериозна заплаха по-скоро за властта? Или, напротив, безпрепятствено ще стигнем до момента на ротацията и продължаването може, на мандата? Може, но не зависи от Възраждане. Възраждане има твърде малко депутати, за да могат да предизвикат... Зависи от мнозинството, очевидно. От партньорите зависи на ППДБ? Зависи от взаимоотношението, динамиката на взаимоотношенията вътре в това мнозинство, което, между другото, не е от две партии, а от три партии. Нали? Тук става въпрос за конституционно мнозинство. ДПС, въпреки промените в Конституцията, ще остане участник в това управление. И въпреки това, господин Мирчев, на въпроса ДПС ваш партньор ли са, той каза видяхме, за Конституцията го, са необходими видяхме. Повече гласове. Сега обаче вече не е необходимо. Сега ми е интересно, аз моята прогноза е, че ДПС няма да бъде така изолирана от властта. Напротив, да. Ще влиза все по-дълбоко в нея, ще влиза като равноправен партньор, не като малък партньор или среден партньор, а като равноправен партньор. И понеже са много опитни и на медийното поле, и на политическото поле, ще изглежда сякаш те са водещата партия. Това е моята прогноза, независимо от ротацията. Включително на ротацията може да поискат и участие пряко във властта през министри. Въпреки че индикациите са, че няма да го направят. Вече има такива спекулации, отхвърляха ги, но да видим, да, като да видим, момента, нищо не се знае. Финални думи от вас. Вижте, имаше и в 2017, 18, 19, помните, БСП правеше подобни неща тогава. Излизаха от пленарна зала, саботираха работата по един или друг начин. Тоест, такива радикални действия опозицията прави, обикновено, когато се готви и се надява на избори. Но истината тук е, че БСП напускаха залата, а не стояха в залата, блокирайки парламентарната трибуна. Не, но искам да кажа ни, опозицията прибягва от такива радикални методи и това проработи на едни европейски избори. БСП почти стигнаха много висок резултат. Имах почти 30%. Има европейски избори и тая пролет. Така че, нали, освен с оглед на ротацията, да го гледаме и в перспектива на избори. Благодаря ви много, господа. Пожелавам ви светли празници и здрава 2024 година. С здраве за вас, за вашите близки и, както казах и преди малко, мирна година. Уважаеми зрители, това е финала на днешното издание на Твоя ден. Бъдете с празничните ни издания.